Днеска сме на риболов. Часът е 1:10 и почваме да нареждаме всички въдици. Сега ги разтоварихме. Няма да казвам на кое място сме. Може да познаете. Ако някой е идвал, ще разбере. Ставих джипа и отивам да видя какво се случва. Ще се включим малко по-късно. Откачи са. Ще я вземе вътре. Ще я вземе ми. Чакай. Май. Голям път направи. Добре. Тръгваме добре. За сега. Чакай. Лекичко, леко. Где е бърза? Да? Малки ли? Малки. Дай. Лекичко. Где е бърза? Дигни го леко. Малко е. Да. Много е малко. Тут има каракуда. Каракуда ли? Не, шаран. Стара риба. Веднага взе. Защо пък веднага? Значи там се събират преди да разбера. Чакай, чакай, чакай. Изведи оттам. Дай ще го намажа от тук. То. Дай. Второ. Я. Пускай, пускай. Как се? Ей, аз съм голяма риба, ей. По-голяма. Дай 5. Веднага. Пускай. Трета риба. Дай, бързо. Дигай. Голямо. Или малко? Голямо. Не е голямо. А? О. Малко като златен. Шаран. Майко, голям кеф направи. Дай си го откача. Тото не се откача. Мамо. Да видят. Леко. Леко. А така. Голям шаранчи фанах. Трето вече. Не знам дали и трето. То вече много станаха. А? Да. То ще кажеш, Дайва Нинджа как се представя? Много добре. Айде, хвърля. Готово. Айде, малко. Кажи.
çak beni. Ama bu köpek bağırırdı. Ne ki bağırırdı bu köpek? Чарко, сам го Как е? Как е? Добре, не го сългала. Дай. Дигай насам. Ти голи? Не, Давай. чакай. Ти голямай. Минава перфектно. Я, майко. Той е много голям. Веднага обаче взе. Вече четвъртия шарам. Шарко вече. Чакай. Майко. Я да го видя. Снимаш ли още? Да. Иш. Майко. Я да го видя. Не го фащайте. А, така. Я. Виждаш ли са тук? Айде, пускай го да не стои. Пускай го, готов е. Има малко кръв. Нищо, пускай. Пускай вече. Пускай. Браво. Да, Ева Нинджа ги убила. Взех си топче. Браво. Слагай. Чакай. Те на мене удра. Четвърта риба беше на мен удра. Никой не е фанал. Баща ми, дед снима, чичо ми. И аз съм разпънал на една шаранджийка, ама не ми удра. А, така. Браво. А, така. Дигни го лекичко. А, така. Да се... О, майко! Майко, как е голям! Ади, деки баба. Деки баба се казва. Дай сега той. Кое? Чакай, малко. Чакай. Дай. Не, то не е куката, ами той. Дай живарника, колко. Чакай. Го е голям. То си е добре. Добре. Ох, колко в дивата ми го дало. Диваците. Най-големите голи. И чакам да го тръсне пък то. И аз трябва да снимя там мястото пък то. Аз ще го убия. Чакай, не той. Дай има едно само тъй като телдито е. Давай, Коко. Ти си. Има ли? Ми трябва да виждаш, ти да усещаш. Давай. Стърва ли? Изтърва ли? То ще е било някой малко ти. Ами да. Чакай. Голямо ли? Не знам. Дърпа са. Бе, ама. Да. Малко. Давай. Леко. Дай го насам. Тупче. Опа. Малко е. Шаранче. Това ще е такова палачинки. Да. Айде. Айде, баща ми се лама. Да хлещи ли? Сега ще го открича. Айде.
Айде бе, моето момче. Оба. Айде бе. Уху. Голяма ли? А? Той е голямо мъче. Дай на мен. Чакай. Уху. Дай. На мен. Дай, фащай с кепа. Тук бе. Браво, бе, куче. Ако ти не ползваш твоя джет, Ей, ко прави? Престана сега, ко прави? А, там бе, батко. Ей, че ще прескочи язовира тук. Какво стана? удар по-много жалко да скъпаш. Ти е към баща ти, нататък. Айде, де. Колко ти правиш ли твоето? Колко трябва ли? Айде, де, айде, де. Почна някакво движение, ама... Почна някакво движение на риба, ама... Са слабички. Така. Айде, де. Няма нищо. Като взема да го вадя, тогава ще се включа. Рибите, давай! Чакай да го приближа. Дай! На къде е тази риба? Уху! Чакай! Не е бързо, опа! Та ти писна.
Той е хубаво шаранче. Батко! Батко Колю! И ще се целия си в антибиотик. И да съм рибарба? Стай го се. Видно, не причина тук. Майко! Обя, майката. Отивай му кипния. Леко се, леко. Бей. Давай, смотри на пак. Отпусни я малко, отпусни. Отпусни я, аванса. Ко стана? Ма ви много лошо там в тези драки я фърлят. Николай, дайте и плувката. Много чакате. Какво стана се? Май нещо фидера повече удра на... А? Да. Що те? Шаранджийки, маранджийки, какво става? Нещо... Болни ли са? Ко са? Ко направи? Айде ще се включим след рекламите. Чакай. Голямо ли? Пръчка тежко прави. Дай. Чакай, бе. Малко ще го докараш на... Дай. Дай. Кипа къде? Къде ходиш? Дигай горе. Така. Лекичко. Да се измори малко. Давай. Оба! Бах ти един калибър всичките. Сега си такова навил. Голям. Не, бе. Откачи. Не, бе. Пускай го. Лекичко го пусна.
Ne znam. Daj. Čakaj. Digo na mene. Šaranik. Ili karakuda. Šaranik. Daj ga ukšana. Svali ga dol. Svali ga dol. Ajde, pro. Čekaj malko. A, otkačaj go.